Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа една страхотна гръцка разядка, която е просто перфектна в комбинация с студено узо. За нея ми каза едно момче в Инстаграм, честно казано аз не я бях чувал, но той ми разказа на 2 на 3, че я е ял и дали мога да направя видео как се приготвя. Съответно аз се разтърсих и това, до което стигнах, се нарича тиро салата. Тиро на гръцки, доколкото разбрах от Чичо Гугъл, означава сирене и разядката всъщност се приготвя с фета сирене, печени зелени чушки, чесън, риган. Ако вече слюнко отделяте, гледайте цялото видео, защото наистина се получава изключително вкусно. Преди да ви покажа обаче продуктите и приготвянето, искам само да кажа на тези от вас, които все още не са разбрали, че новата ми книга 101 рецепти с месо, които ще те накарат да си оближеш пръстите, вече е в продажба. Сайтът за поръчки може да намерите долу в описанието. Също така искам да ви кажа, че има и промоция, която няма да продължи много дълго. При закупуване на първа книга може да вземете втора на намалена цена, само 19,90. За тези, които вече са поръчали, благодаря ви. Надявам се, че книгата ви е харесала и ще приготвите изключително много вкусни рецепти, както през лятото, така и през останалите сезони. Тук пред мен съм подготвил необходимите продукти за тази елементарна разядка. Сега ще ви кажа по 2 думи за тях и как може да ги замените, ако не разполагате точно с такива. За тази доза аз ще добавя 2 хубави зелени чушки, 2-3 скилитки чесън, около 350 грама сирене, 2-3 щипки сушен риган и малко цедено мляко. В случая сиренето, което аз ще използвам, тъй като рецептата е гръцка, е фета, която се приготвя от козе и овче мляко, или поне този модел, който аз и закупих, е от такава смес. В България, ако не може да намерите такова или ви се стори твърде скъпо, може просто да го замените с българско овче или козе сирене, което ви харесва повече като вкус. В крайна случай, разбира се, не е проблем да го направите и с краве сирене. Също така, оригиналната рецепта използва гръцки йогурт, но според мен той не е особено приятен и дори би го нарекал имитиращ продукт, тъй като не е като нашето истинско кисело мляко и по-скоро го сгъстяват с нечистета, така че доста рядко го използвам. Предпочитам да си слагам българско цедено кисело мляко. Чушките трябва да се изпекат хубаво, след което ще ги обеля. Ако сте си на село или на терасата, сте си палили барбекю, може да ги направите на жар, така и ще се опушат, ще станат много по-вкусни. Но вкъщи това, което най-често аз практикувам, когато ми се налага да правя 1, 2 или 3 чушки, доста малко количество, е да ги мятам в ерфраера. Може и на фурна, разбира се, но просто не си заслужава за толкова малко количество да се нагрява цялата стая от фурната. Уредът вече е загрял, слагам ги на максимална температура 205 градуса за 15 на минутки. Докато чакаме, искам да ви споделя как може да си спестите пари благодарение на нашите промокодове. Ако ви трябват ножове, дъски за рязане или камъни за заточване, сайтът е chunchabg.com, а промокодът MIRO10. Ако имате нужда от висококачествени подправки, сайтът е spicing.com, а промокодът е същият – MIRO10. В случай, че ви предстои ремонт на кухнята или пък искате да си обновите някои от големите електроуреди, като печки, хладилници, перални, може да се възползвате от цели 12% благодарение на нашия промокод MIRO12 в сайта Electrosound. Разбира се, всички тези линкове и промокодове може да намерите и долу в описанието под видеото. Минаха 12 минутки от както сложих чушките. Ето как изглеждат в момента. Ще са достатъчно добре изпечени. По средата на времето, естествено, ги завъртях. Добавям им 1-2 щипки сол и ги задушавам, за да мога да ги обеля по-лесно. Чушките вече се охладиха и мога да ги обеля съвсем спокойно. Може да ги накълцате на едро и да намачкате сиренето, но за мен най-лесно става да сложа всичко в блендер и да пасирам до нужната консистенция. Аромата на хубави печени чушки може би е един от любимите ми през лятото и свързвам всъщност този сезон с точно тези хубави пресни зеленчуци. Почиствам и чесънчето от кълновете. Доста пъти съм споменавал защо го правя, а именно за да не се получават киселини в стомаха. Както споменах, аз ще използвам чопъра, като просто мятам вътре скилитките чесън и леко накъсаните чушки, за да може по-лесно да се смелят. Първо ще блендирам тях за 2-3 секунди, след това вече ще добавя и сиренето и киселото мляко. Чупвам и фета сиренето вътре, доста по-меко и кремообразно бих казал от нашите озрели сирена. В блендера добавям и 1 препълнена супена лъжица, даже 2 цедено мляко, като ако има нужда ще добавя още малко в последствие. 2-3 супени лъжици зехтин, които ще помогнат също за консистенцията, както и за вкуса, разбира се. И 1 малка щипка сушен риган.
Естествено, ще има нужда един-два пъти да оберете с шпатулката страните на блендера, защото на дъното всичко се е пасирало, а отгоре остават малко по-едри парченцата. Много е вкусно. Няма нужда да се добавя сол, тъй като сиренето е доста солено. Но добавям още малко мляко, за да стане още по-лека консистенцията. Както още съвсем малко зехтин. По желание, между другото, пропуснах да ви кажа, че може да добавите и люта чушка. Нея също я препечете, обелете я и може да си я смелите. Но това, което аз обикновено правя, вече след като си го сервирам в чинията, да поръся с малко лют сушен червен пипер. Готовата разядка мирише уникално, приятели, от чушките, чесъна и ригана. Сега я прибирам за кратко в хладилника. Трябва ми малко време да си препека малко брускетки. Ще си нарежа и хубав розов домат, защото се получава невероятна комбинация. Разбира се, едно узо изобщо няма да навреди. Нарязвам си хубави дебели филийки. Тук не искам да са както обикновено брускетите, които правят супер тънки и хрупкави. Подреждам си по този начин, за да мога да ги напръскам с малко зехтин и 2-3 щипки сол. Може да ги изпечете на парти грил, в фурната или отново на ерфраера. А дори може и на грил тиган, просто да ги грилувате за кратко. Ще им трябват няколко минути. Домата ще го направя на полумесеци, които после да мога да си слагам върху филийките. Между другото, добре озрели и вече леко меки домати, много лесно се режат с нож за хляб, защото е назъбен и не ги мачка. Особено ако обикновеният ви нож е малко затъпен, има голяма вероятност да ги смачкате. Днес реших да не съм егоист и да подам и на Тото да си хапне зад кадър. Липсва ни само узото, но понеже и двамата сме шофьори, няма да се блазним в момента. Нямам търпение да нападня. Миро, аз май си оставя колата тук. Да вадим узото. Надявам се рецептата да ви харесва, приятели, да решите да я опитате, защото се приготвя супер лесно и бързо. А наистина става изключително вкусно. Ако сте любопитни да погледнете новият ни сайт, може да намерите линк за него долу в описанието. Адресът му е готвенезаначинаещи.com. В него може да намерите линкове и за двете ми книги, както и да разгледате какви отстъпки ви предлагаме за различни продукти. Благодаря ви, че бяхте с нас. Очакваме ви отново следващия път. Чао, чао!